кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. На финален етап е завършването на външната част от сградата на неделното училище в село Лешница. За близо 10 месеца успешно беше направен външния ремонт с помощта на много дарители и хора, които помагаха и с доброволен труд. Сега предстои укрепяването и оформянето на стаите, които са вътре в училището. Тази задача няма да бъде никак лесна, но аз вярвам, че отново ще има хора, които ще се отзоват и ще помогнат. Това каза пред нас отец Димитър Илчев, под чиято инициатива се ремонтира неделното училище. Предстои ремонт, който очаквам да започне много скоро. Утре имаме среща от изпълнителя на фирмата, която прави това, е господин Иван Андонов. Много благоразположен човек към самата идея и към самото дело, за което благодаря изключително. Имаме среща, за да уточниме как и по какъв начин да се започне да се направи. Те имат известни идеи и се надявам с Божията помощ от другата седмица и да стартираме и ремонта, самия ремонт. За което тук е мястото да благодаря на всички, които досега взеха по един или друг начин участие. Изключително на доброволни начала. Изключително. Суми от 10 до 1000. За което аз съм доволен. Защо? Защото повече хора взимат участие, повече хора имат отношение към самото дело и повече хора ще бъдат съпричастни и занапред да се развива това дело. Какво предстои да бъде направено? Ние се намираме в една от стаите, които ще бъдат така възстановени и отредени, едната като музейна част, другата като стая за провеждане самото неделно училище, нали така? Точно така. В коридора, който видяхте, ще бъдат изложени снимки на всички. Сега издирваме, и това е голям труд също. Издирваме всички учители, които са преподавали тук, за да може да бъдат изложени техните портрети, и всички свещеници, които са служили в църквата Света Марина, също да бъдат изложени. Като едната стая ще бъде оборудвана и заведена като музейна част с експонати, предимно от учебни помагала и някои други битови предмети от миналото. Но тук, където се намираме, тук ще бъде учебна стая за неделно православно училище. Съответно, ние си имаме и името, Свети Свети Кирил и Методи. Така е било и училището създадено и така ще запазим и православното училище Свети Свети Кирил и Методи. За отец Димитър Илчев стаите на неделното училище носят много спомени от ранното му детство, когато е бил ученик там, и от времето, когато е преподавал на своите ученици. От 2001 до 2006 почти преподавах и имах около, тогава се бяха записали около 48-49 деца. От втори до 8 клас. Надявам се и вече една от тези деца вече са и родители и с нетърпение пък чакат да пуснат своите деца в неделното училище. Вероятно ефекта и ползата от това, което те са почерпили от православното училище тогава, от недалечното минало, явно е заложено в тях като голяма полза, душевна, и с нетърпение чакат своите деца да отправят, за да бъдат
също въведени в православието, въведени в вярата, въведени в традициите. Всеки, който желае, все още може да помогне с даряването на средства за съхраняването на 100-годишното училище в село Лешница, за да може на есен то да отвори врати за своите ученици. Даренията могат да бъдат направени в църквата Света Марина в село Лешница или на посочената банкова сметка с основание за внасяне ремонт на училище. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.